Така. Не се виждам. Супер. Така, здравейте. Добре дошли в новия влог на MC Plamsi, който трябваше да започне от сутринта. Но в момента часа е малко 4 без 10 след обед. Сутринта много ми се спеше и тренирах от 10. След което се прибрах, хапнах си и си починах. Пак малко поспах на обяд. Но сега се подготвяме за втора тренировка вече и по мен се сече, че може малко да поснима. Този влог, това е влог, моята подготовка за Япония. Световно първенство. Тази седмица, която започна днес понеделник, ако не го казах при малко, сега пак го казвам. Днес понеделник и това ми е последната седмица в Пловдив, в България. Преди да замина, аз ще замина 15 дена по-рано за Япония, като ще имам време 10 дена там да се аклиматизирам. Като аз се качам на 13 и 14, което е събота и неделя. Заминавам на 1 септември точно. И там 10 дена мисля, че се пада, ще стоя не точно в Токио, където е световното, и в някакъв друг град, който му забравих името, е такова, някакво сложно. Между другото, си купих микрофон, който е в Спиди. Днес сутринта Спиди ми звъняха 2 пъти. Аз си викам, кой непознат номер ми звъни в 11:30 сутринта. В смисъл, хората, моите хора знаят, че тренирам. И в момента някой ме търси толкова. Съм от 4:30. Преди да отида на залата, трябва да мина през Спидито, което е близо до нас. На обяд, чайте да ви разкажа малко за днес. На обяд какво правих, как си почивах. Значи много ме болят пръстците. Предполагам, че е от съботата. Съботата бягах на пътека. И вероятно тогава ме болят. И като се прибрах, си правих бутушки малко. Аз имам снимка. Малко бутушки, четах книга. И малко си хапнах. Аутфита на понеделник да ви представя. Малко така с дълъг клин. Понеже днеска е такова мрачно. В колата имам и худи. И като шоколад милка съм малко. Ох, да, това беше тъпо. Май. Почна да вали дъжд. Реално не е студено. Ама, ето, какво е времето. Ето ми го и ходито тук в колата. Винаги подготвени. Браво! Браво! Първи път от 3 месеца обух шпайкова за този скок. Беше яко. Ще има анбоксинг. Обикновено нормалните момичета си им поръчват гримове, чанчки, дрехи, пламена, микрофон. О, балончета! Така. Имаме си кълъвче, в което да си го прибирам. Това сигурно се зарежда с него. Между другото, май издържа бая време. Бях чула в сайта, но сега не помня. Type се зарежда с Type. Оле! Оле! Вижте го! Здравейте! Това се мушка в телефона.
И ето така се зарежда. И се свързва някак си яко. И това се зарежда. Опа! Модерна работа! Трябва да гледам клипче в YouTube. Да се запозная с процеса по включване. И утре ще ги пробваме. Сега ще ги заредим. Издържат 9 часа. Цял ден. Часа е 9:20 вече, между другото. И след анбоксинга малко ще почетем книжка. И преди да си легнем. И това беше деня като цяло. Добро утро, ден втори, 9:30. Так му трябва да се тръгвам. Станах преди 1 час. Закусих си. Тук трябва да си облечем клинчето, защото днес пак времето не е май много хубаво. Макар че светло е, но по градуси не е много хубаво. Имам нови шпайкове специално, Nike ги пратиха за световното. Специален модел. Той всъщност модел е същия, просто е различен от цвета. Така. Ето това е средичката, която ми вика много яко. И ето това е цвета. И сега може би ще им сложим шипове и днес ще ги поразтъпча. Вижте какви са златни и жълти шиповете също. След като сутринта ги разходихме, новите шпайкове, правих разбези. След обеда е време малко да поскачаме на открито на стадион Пловдив. Докато си говорих на клипа, осъзнах, че при мен има човек. И не знам колко силно говоря, понеже съм със слушалки. Чакайте, човека е там. Но малко ме пана срам. И така, сега тук, ако мина през тревата, дали ще е мокро от тези пръскачки. Давно не. Ух, мале. Какво правиш? Еми, тя свърши. А? Тя свърши. Ама аз ти снимах вече. Да ви покажа как се прекопава трап за дълъг скок. Аз съм там, човек сте. Дойдохме до мола, до книжарницата да си купим книги за 50 часовия ми полет. Отиване и връщане, за да има какво да правим. Станаха 5. Клиня ми след тренировка на стадиона, тъй като не се снимах на самия стадион. Право. Топ оферта. Днес е четвъртък. Тренирах, четох книжка, обработих и качих видео в YouTube. И сега отивам на театъра, но се вълнувам. Получих изненадваща покана. Очудих се как хората са намерили в последния момент билети. И аз много обичам да ходя на театър като цяло. Скоро не съм. И затова сега много се вълнувам. Палим към центъра. Петък 12 без 15. Много ме мързи да почна да си оправям багажа, честно ви казвам. Защото в момента е кочина в нас и като почна да оправям багажа, ще е още по-кочина. И не мога, искам да подреда всичко, обаче нямам сили. Ми е неприятно. Ама то наистина почна. Здравейте! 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 Здравейте!
Чай да си го сложа на блузата. Здравейте, хора! А сега мога да го спра на пауза. Ако го цъкна 3 пъти, трябва да го спра на пауза. Събота, 4 часа. Кошмара започва. Между другото имам ново колиенце от мамо. И пише мам. И мисля да си го нося. Сега особено. Докато сме далече една от друга. Финални штрихи. Не мога да повярвам след 24 часа, след 30. Аз ще снимам от Япония, от страната на изгряващото слънце. Оправих си багажа, оправих всичко. Последната седмица ми Пловдив мина много бързо. И се вълнувам, между другото. Пийте момента на дългия път. На страшния съд. Книгата ми. Жирафа ми, който се използва като възглавие. Това естествено навсякъде е най-удобния. Ходим повече, обикаля повече света от вас. Купих си Starbucks веднъж и аз да съм модерна. Часът е 11:00 и кацнахме в Турция. Следващия ни бординг тайм е 2:50. Демек след 4 часа. Купих си Дубай шоколад, обаче точно от този. Защото за мен той е най-добрия. И му се насладих вече. Пращаме такова бат нас и... Дойде момента, стана 3 часа, даже вече минава 3 часа. Ай, закачваме на самолета. Предстои 11 часов полет, нали? Да. И е време за ядене. И след това сигурно ще се спим. Или ще чете. Габи! Чакай, че си им фащаш някакви физиономии в рамките. Ям супа от царевица и много ми харесва. Има мирис на сладка царевица и вкус. Харесва ли се? Да, аз много обичам царевица. То това се едно си ял и останалото отдолу. Получихме ключове за стаите. Не, прецаках ли се? Не. Само остана 13 фатално число. Така. Здравейте. Това е стаята, скромничко. Да видим банята. Банята е найс. Ами това беше рутура. Значи като преснахме в 10:30 или там колко беше, мисля, че в 10:30. И казаха, че ни звънат към 3-4. Обаче сега е 1. Треньорите ни започнаха да заспиват по диваните на рецепцията. И ни се скараха, че не можело да се спи на обществени места. Много странно. И на мен ми се спи, да ви кажа. Сега може би ще легна за малко. После ще се тренира малко. След това ще има ядене и нов ден, втори ден.
купих да си пробвам пръчки. Един соличи с шоколад. Си кафе за утре, между другото, на Starbucks. White Mocha. Това изглежда много яко. Ама за сутринта. С това ще започне влага. Тук е някакъв сладко пак. Оле! Мириш хубаво. Също става яко много. Ама ще много манички. Не продават ли килограми? Аз знам, че искате да ми видите стаята разхвърляна. Ох, ще падна. Но аз ще го правя. Да, аз изглеждам си едно да се спи много. Аз спах много. Сега ще си пробвам кафето в 12:25. След което слизам да обядвам. Вижте кои сламки има. Манички. Това е много хубаво. Между другото. Някой може да ми обясни как да се оправя с това. Искам да си намаля климатика. Да цъкне ли просто някакъв копши или да си го преведа направо? Намалих го, бе. 24, ама то че, защото така май ставаш по-студено. Или да го спра направо, ако не се средното копче, ще стане. Сега няма връщане назад. Майко... Това да цвети зелено, кой? Май така го спрях. Аз ще гледам тренировка. Аз ще гледам тренировката от тук. Има столчета иначе. Супер. Няма да го учим. Аз вчера излизах към вие бяхте седнали на вечерята, значи не знам. Габи ми донесе смути от 7-Eleven. Сега нали тренира стягане? Хубаво ли? Стробери. Не знам какво. 10. Не, готино е. Това има банан, бе. Има банан, ягода, ананас и не знам. Има и такива с vegetables. Грин. Някакви зелени. Тя и вътре шоколада. Има вкусно солета. Наистина. Тия солета са яки. Даже много яки. 9 от 10. Днеска цял ден вали дъжд. Аз вчера си измих косата. А то така най-чисто вали. Купихме донати от Япония. Също кос. Къде стане?
Строубери. Но това е по-меко, май. Това странно. Това няма да ти хареса, май. Най-много се ми харесва. Това не е какво. Много обичам вкус. Продават ориз. Кликче. Днеска е събота, времето е хубаво. Какво тръгна да казваш? Ще отиваме на пазара. Ами да, отиваме на пазара. Сега не мога да го снимам обаче. Слизаме по ескалаторче. Събота. Ама на нас кой ден ни е? Аз вече ги изгубих, между другото. Леле. Покемони! Това е много як. Значи с Габи си харесахме много плюшки и сега ни е трудно да си изберем една. Доволни сме. За колко ги взехме? За 1000. 18 лева май. Двете май са 18 лева. С моят нов приятел отиваме в мола в Япония. В кой град сме? На Гараяма. Габи се спира на гримовете, аз нямам интерес. Мисля, че намерих ново устройство, с което ще си снимам влоговете. Купихме си някакви неща и си дадах картата на Габи, защото Габи не мога да сплати нейните неща. Чакай, идвам. Сега GPT ми каза, че моят покемон е много сладък и адаптивен и се развива в много различни форми. Като мен. Тук трябва да си събуем обувките, защото влизаме в фитнеса. Как мина твоята тренировка? Ами много добре. Доволна съм. Кой ще ви бира? Бир. Това се слага тук сега. Wait. This also. This is very fast. След 9 и трябва да оправя тази кочина. Имам 2 часа. В 11 часа трябва да съм долу. Защото тръгваме за Токиото.